200 baht Lex. Caca zombie. Eu, cara. Vejo aí, caco. Caco, olha lá, vejês. Vai, vejo agora que cheiro. Dá, é? Leste. Куда ты с ним? 3, 4! Мамка, мы уцелим! Лата, топка! Viš kā esam točin? Gol! Opa, čak nebūs žiada fani kamerā. Opa! Topka, kuja ci vartī. Vištima. Utīvai na tata. Brawl Fist. Čakai! Vai! Брокколи. Ага, шо? Не решай, шо? Целые минуты. От горе от парка още снимам. От парчето малко тобо още снимам. Хоп. Започваме душките. Ще играем за пари, моля ти са. За пари? Да, играем два лета за пари, аз кой. За един лет играем наистина. Мерси. Голям футбол за това. Хелло. It's not me. Още не. Чакай! Не мога? Добре, ето е толкова. Оцеля, как не можах да го снимам? Пас ми! Ай, добре. Гоу! Мартата! Добре, щяха да бъл без главот! Гошито! Гоу! Аре! Да спирам ли клипа? Да. Ами окей. Ай с кака завършваме. Чао!